Здравейте, уважаеми зрители! Поредно видео от Велико Търново, като отново ще е свързано с храна, естествено. И зад мен виждате една прекрасна гледка, просто това е една от причините Велико Търново да е може би любимия ми град след Пловдив. И ако искате още много такива видеа, може да цъкнете палчето нагоре, след като го изгледате, естествено. И ако сте нови в канала, пък може да се абонирате с червения бутон абониране или subscribe, зависи на какъв език вие, както получавате известия за следващите видеа. Добре. Дюнерите са тук. Това е като се идва в Търново, постоянно за храна се говори, само че този път малко по-бюджетно видео, че миналия път с бургерите. То реално един беше колко всички дюнери, даже повече. Та, как са подредени в момента въпросните дюнери? Решихме този път да се хапва навън, защото следния път бях станали на нищо бургерите и стинали. Абе, не беше чак толкова приятно. Та, този бургер е 5,50. Този дюнер е 5,50. Всички са малки. Този е 5,90, тези двата са по 4,50, но в началото мислих да започна с най-евтините, но си промених мнението, защото този вече е поистинал доста. Другите са топлички и започвам директно с него. Видим 5,50, той е най-скъп реално. Въпреки че в момента, в който правиха дюнерите, аз имах по-добро впечатление от първите два, които са за 4,50. Този на 5,90 изглежда наистина много добър, но за него по-ще кажа някои неща. Това реално е втория най-скъп, обаче виж как са го опаковали малко. Да, малко. Абе не, аз първото, което я казах за вкъщи, те май не знам, нямаха торбички или какво се случи. Няма значение. Другото, което е, сега тук ще е много голямо предизвикателство да не се омажа. Между другото, човека ме предупреди, че ме е сложил по-препечено месо. Даже буквално ме пита, имаш ли зъби? Я да видим колко препечено реално е това месо. Ами така изглежда. Не знам, виждали ли си в момента ли трябва да доближа? Изглежда ти напълно като стандартен дюнер, няма нищо вау. Време е да опитам да спомена само, че почти не съм ял, много съм гладен. Знам, че тия видеа не се правят на гладно, както миналия път направих бургерите, да е по-реална оценката, след като вече съм хапнал. Но да, много съм гладен, даже им чувство, че мога да ги изям всичките, след като са малки. Де. Не знам дали ще успея. Тест на първия. То нямам база за сравнение в момента. Така е, ще чакаме да пробваш другите. Като първо впечатление, как е, са вкусно ли ти, реално ли? То всичко ми е вкусно, защото съм гладен. Даже да ми дадеш една бисквитка без... от тия обикновените бисквити пак ще е много вкусно. Месото е наистина много препечено. Мисля до такава степен, че имало е защото човека да ме пита дали имам зъби. Да, той буквално предупреди ме, давам ти по-препечено месо, да имаш зъби. Доста е сухо. Соса не е лош. Аз не съм най-големия фен на тия чесновите сосове. A few moments later. В момента просто ме... Ето го най-големият минус, който преди малко споменах, че като съм гладен човек, дори това ми е много вкусно, но мисля, че другите и трите са по-добри. Така си мисля. Да, ма ти както го почна по-добре с тези мяло за другите. Да, още една хапка, че съм гладен. Богато иначе се е сложено, не е пестено. Не е даже... Ей, бягай от тук, бе. Защо месо има според мен? Има човек, ама месото, повярвай ми, не е най-качественото за дюнер. За този, който е 5,90, само да ви спомена, тишкате от много време ми хвалише едни дюнери в Търново, с нощи ме заведе. Този е оттам. Обаче аз нощи не си взех дюнер, ми си взех порция. Беше много вкусна. Да не кажа един от най-хубавите дюнери, които съм опитвал въобще. Приключвам с този. Аз предлагам оценките накрая. В момента няма смисъл от оценка. Просто няма база за сравнение, но... имам усещане, че той ще е на последно място. Кой да следващия? Това са четирите най-добри дюнера в Велико Търново, поне по рейтинг в интернет. Няма по-добро. Последните два, които ще оставя. И двете са с оценка, мисля, че 4,5. Само че кои бяха? Мисля, че този е с 4,5, този е 4,4 с оценка. Абе, много са близки като цяло. One minute later. Този е 4,5. Да. О, значи, добре. Дава сериозна заявка. Първия колко е бил? 4,4, май беше 4,3. Първия, 4,4, да. 4,4. Не бих му дал 4,4, честно казвам. Значи, този от сега, наистина нямам идея как този е 5,50 човек. Ти сам ще видиш сега как изглежда. Картофките изглеждат супер добри също. Доста сос. Това за феновете на... Ето сега ще ви покажа, той следващия за 4,50. И изглежда супер пълен между другото. Тежи ми чак. Човек, чесновия сос, питката е толкова пъти по-мека, много по-мека. Чесновия сос е някакъв много различен. За първи път имам такъв чеснов сос. Може някакъв домашен. Буквално за първи път опитам такъв чеснов сос и честно не се набива чак толкова. Чак сега стигнах до месото. Класи, брат. Класи на това. Може би като малък минус, че имам адски много картофи. По-малко месо. Така си мисля. Това ще видам. Много картофи има човек. Ама са хубави картофи. 10 пъти по-прясно месо. Няма база за сравнение. Трета хапка вече. 2 от 3 хапки са без месо. Буквално 2 от 3 хапки без месо. Е, тук имаме сега. Ваш хапка само с месо. Това е теста. Големия тест. Дори хапката, която е с месо, ето това ми е най-големия. Всичко е много прясно, човек. Много е прясно. Картофите, зеленчуците, соса, месото, обаче месото адски малко. Аз даже месото почти не го усещам, а това трябва да е хапка само с месо. Почти. Има адски много картофи, аз много... Това въобще не ми харесва, когато са на спами в един дюнер, мощно само картофи, човек. Добре, все пак е по-вкусен от предния, или? Да, бе, простичко му е много по-прясно от първия човек. Ма често казвам, първия, не усещах месо, втория. Вау. Това е лукса, брат. Това сега сме на лукса. Ние сме пиленците. Е, тук вече много добре изглежда. Много добре изглежда. Много. И да, точно. A few moments later.
без никакво съмнение, без конкуренция ги види двата човека. Много е сочен, нали? Mm-hmm. Да, да, точно. Много сочен. Mm-hmm. И за първи път много време насам, че с новия сос да не ми се набива толкова много. Mm-hmm. Усещам месо. Ето вече усещам месо. Месото е сочно такова. Да, точно не е. Никакъв случай това не е някакъв сух дюнер, да кажеш. Много сочен. Mm-hmm. Ще ми е интересна битката сега с първия. И трите дюнера с новия сос, тотално различен. Нищо общо няма. Първия с втория, втория с третия или третия с първия. Ма то тук май не е само. Аз не съм сигурен, само че с нов сос, не? Или има нещо друго, защото е много различно. Може би имат някакъв специфичен сос, не знам, някаква марината може би. Е, тук къде стърчи това месо? Искам да ми е последната капка преди да... Е, тук. Това морков ли е, бе, човек? Къде мор... Да, морков има май. Или... А, не, това значи откъде отделят с моркови. Да, да. Зелен, да, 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 да. Аз, защото не слагам зелен, а може би останало някъде. Е, тази капка трябва да е топ. A few moments later. Последна хапка от този толкова ми хареса, че може би минавам вече половината и се насочвам към последния. Соса е голям геймченджер тук. И това, че не е толкова на спамен с картофи, колкото с месо. А то така трябва да е. Все още няма да давам оценки, но 100% дай за първите два ще има шаут-аут. Това са, как беше, на Габровски. Който е тръгнал знае. Дюнерите на Габровски са много добри. Това не е спонсорирано видео, само да кажа. И все пак някой, ако има интерес, нали, може звънне. Айде, мейн ивента. Как го гепих направо. Бях казал, че като стигнем до този, този е най-скъпия 5,90 малък дюнер. Тук красиво пакован. Да, да, красота. Буквално. Само че сега ще го отвори ли красиво или? Мале, мале, мале. Колкото за световно е... One eternity later. Мале, много добре изглежда човек. Ето едната... Ето е другата. Така ще направя. Ще направя после е така. Е така. Да, айде. Майко. Лютото. Между другото, сложих си люто на всеки един от другите дюнери и не усетих въобще люто. Не преувеличавам, аз много обичам люто, а тук се усеща и то не е леко люто. Категорично топ 1. Без. Няма нужда да. Аз ще опитам още, не? Но топ 1 без никакво съмнение. Мале бая люто. Добре, са ли горе долу на кантар предния или той е много? Доста по-вкусен ми е човек. По-вкусен. Това лютото при мен много променя нещата и отделно те имат друг сос. Това с майонезите ли кое беше? Да, да, домашното мене. Да, да. Много яка човек. Да, те имат. Майонеза, отделно чеснов сос и са ми сложили люто в момента, което аз обожавам. А лютото в другите дюнери въобще не го усетих. Аз даже забравих, че съм искал люто. Да ти кажа тук при тия хора, постоянно свършва лютото. Смисъл, много често няма люто. Сега днеска имаш и люто, нали? Но много, много бързо. Много е добро. Пича ми беше предупредил, внимай, че е много люто. Аз му казах, обичам люто. Перфектно е. Даже още да беше сложен, нямаше да има проблеми. Много вкусно човек. Но близък е между другото до втория. Но лютото и соса променят нещата. Буквално тук. Други разлики и много ме впечатли това как беше, как изглеждаше самия дюнер. Така тега. Първият дюнер се чудих как да не се омажа. С втори май също беше нещо подобно. Аз хубаво си го хапвам, а в момента се чудя и за оценки. Забравяй да кажеш нещо много важно. Този дюнер е с преси картофи. Мисля, не са планширани. Да, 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 това е другото, което е не съм пропуснал. И все пак, ето не е да кажете, могат да го напълнят пак целия с картофи, те са много вкусни. Ма не са го напълнили целия. Има си го баланса между месо и картофи. Абе, много е вкусен. Много ми е интересно хората, които сте от Велико Търново, да напишете в коментарите, ако сте го опитвали и четирите, вие как бихте ги подредили? Дали по същия начин като мен и какви оценки бихте дали? A few moments later. Останаха може би две хапки. Значи аз съм се наценил много, защото бях казал на тишката, че не, т.е. аз го питах, имам ли шанс пред теб да ги изям всичките. Той казва, ако си много гладен. Обаче нямам никакъв шанс. Това това си го изяде. Да, ама аз ядох и почти по половина от всеки от. Кажи речи. Без първия може би, не съм сигурен. Оценките. При положение, че това беше най-скъп дюнер, 5,50. Еми тук са малко брутален в оценката, 2 от 10. Буквално дадох 5,50 за дюнер, който месото, всъщност соса може би беше най-доброто. Аз не съм фен на соса, това трябва да ви говоря достатъчно, щом хваля соса най-много. Картофите, даже не си ги спомням толкова, това също говоря достатъчно. Месото си беше наистина непрепечено, ами въобще не беше апетитно. 2 от 10. Третото място не е чак толкова добре, колкото първите два, със сигурност, даже сте далече от тях, но пък е много далече от последния, искам да кажа в хубавия смисъл. Но то от последния е малко трудно друг дюнер да е по-зле. Тук е една петица, средна оценка, защото просто другите два са пък над този. И то с разлика мисля. Петица не е чак толкова зле. И сега директно преминавам към второто място, което аз още си ви казах, че последния ще си е топ 1. Второто място, всичко беше много топ. Соса много ме впечатли. Месото е много добре вкусено. Докато сега като гледам, и тук не са малко картофките. Тук може би 7,5. Дай тишката преди малко се зачуди дали да не е 8. 7,5 или 8. Ма 7, аз ще се спра на 7,5. И за последния мейн ивент, а той е изяден, аз в момента не мога да го покажа. Но последния мисля, че още даже от първата хапка аз бях решил, че това ще е топ 1. Една девятка, много стабилно.
Не, защото винаги аз съм на този принцип, че винаги може по-добре всичко. Все някъде ще попадна на по-добър дюнер, ако съм дал на него 10 от 10. От друга страна, пък, за да не му дам 10 от 10, трябва да намеря минус, нали? Айде да кажем с една идея малко повече месо. С една идея. Не мога да кажа нищо друго лошо, не са го натъпкали с картофи, нали, само да се засити от тях. Това го правят на много места. Е, това много ме дразни. Не, че аз съм много голям фен, вие знаете, че аз дали предпочитам гироса пред дюнери, но много се дразня, когато отида някъде, окей, вземеш хиксел или хиксел, няма значение, дюнер, ако ще е 10-15 на най-големия, то това е да, като ти го натъпчат с картофи, човек. Аз мога да ям, да си взема отделно картофи и пак да се наям. Нали, не е това идеята. Това беше класацията, надявам се, че видеото ви е харесало. Както ви казах в началото, случая е доста по-бюджетно от бургерите, където там само топ 1 беше по-скъп от всички тук взети заедно. Но първите два дюнера определено си заслужават. Не е нужно може би на хората от Търново да им ги фалят толкова, те вече ги знаят. Но пак казвам, ако има такива, които в момента ще попаднат на това видео, нека да си напишете оценките долу, след като си ги опитали, дали са съгласни с мен. Това ми е много интересно. А пък другите може да напишете дали искате още такива видеа с храна, с оценки. С готвенето видях, че не ви допадна толкова може би видеото и едва ли ще има второ такова. И да, очакваме в коментарите. Виждаме се отново съвсем скоро. Чао, чао! Top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the light sticks.